Знаете ли Чичо слон? Той е весел пощальон. Носи пощата навред, яхнал стар велосипед. Колети писанца и пратки, в срокове най-бързи кратки, пощальона ще достави, без излишно да се бави. Всеки знае Чичо слон, веселият пощальон. Щом се с някой разминава, най-вежливо поздравява. После пак по пътя свой, бързо продължава той. Не губи време в думи сладки, че носи писанца и пратки. И има тежката задача, преди да се е спуснал с драча, на всеки поща да достави. Трудно е, но ще се справи. Слончо знае всички преки, пътища и пътеки.